Добър ден! Тема на днешния коментар ще бъдат събития, които се разиграха в Лондон и в Брюксел. Но преди това искам да започна с една вътрешна тема, която напоследък избягвам, тъй като събитията са толкова радикални, че използването на прилагателни като че ли стана доста рисково занятие. Те просто не стигат да опишат цялата динамика и екстремност на ситуацията. Но днес бяхме свидетели на две изказвания на господин заместник главния прокурор Иван Гешев и на председател на Върховния касационен съд господин Лозан Панов. И в разликата между тези две изказвания вие можете да разберете цялата огромна криза, дилема, дълбока, институционална, морална и всякаква друга, която живее българското общество и най-вече институциите и съдебната система. От изказването на господин Гешев вие фактически научихте, че ако не е била присъдата срещу Иванчева Петрова, е щело да се наложи да се затваря специализираната прокуратура или тази, на която той беше шеф доскоро. А изказването на Лозан Панов адресираше по системни проблеми. Много неща в това изказване си струва просто да го чуете, тъй като обикновено такива философски дълбоки изказвания отсъстват от българската политическа сцена или медийна сцена, защото всеки от големите политици и институционални лидери гледа да прагматизира своето поведение, съответно да изчерпа, т.е. да лиши своите изказвания от по-дълбоки философски внушения и обобщения, защото в днешното цинично време, като че за това няма никакво място. Но тъй като в обществото има един спор относно виновни или не са виновни Иванчева и Петрова, особено в контекста на тая 20-годишна присъда, и защото има много хора, които говорят за малката смисъл, те по принцип са били виновни, но 20 години е много, да се връщам за правото. За това, което говори Лозан Панов и за това, което призна под сурдинка Иван Гешев, че фактически съдът е нямал друг изход, защото на карта е било поставено съществуването на цялата институция, специализираната прокуратура, специализиран съд, изобщо цялата идея на Цацаров за системата, която трябваше да подмени онази съдебна реформа, заради която си тръгна Христо Иванов и си тръгнаха и реформаторските блок. Оставете политиката на страна. Вие спомняте ли си за целите години на мандатопребиваване на Цацаров в съдебната система той да е решил някакъв или прокуратурата да е решил някакъв значим казус с гранд корупцията? Е, затова точно им трябваше Иванчева Петрова да ги представят като най-голямата база или фундамента на българската корупция, като началото и края на гранд корупцията. Разбира се, могат да опитат. На Цацаров, след който искаше много да стане европейски прокурор или да работи в Европейската прокуратура, тази негова мечта не се сбъдна и затова сега той се е насочил към инспектората на ВСС и както каза господин Панов, това е краят на един етап на завладяване на цялата съдебна система. Но за тези, които не намират казуса Иванчева Петрова особено причини да съчувстват емпатията вече, като че ли не е толкова характерна. Лозан Панов цитира Цицерон, а пък всъщност това са едни такива прости истини. Това, което той каза е, че който не защити пострадалия и не се противопостави на неправдата, когато може, той извършва престъпление и него. И вече свободно продължавам, той всъщност е съучастник в престъплението или в насилието или в нарушението на справедливостта. Толкова по тая тема, тя ще се развива. А сега втората тема, която е по-важна. Преди известно време, може би преди 3-4 дена, Ерик Алексиев публикува в България Аналитика едно предупреждение, че на 15
април Extinction Rebellion, една лява екстремистка група, ще се опита да блокира живота в Лондон. Вече три дена, както тези опити продължават, провеждат се блокажи в метрото. Изобщо доста за една група, която твърди, че е ненасилствено, иска да влияе върху обществената политика. Но така, доста насилие има, не случайно арестуваните са над 350 души. Това, което е интересно, е, че основната им теза на протест е тъй наречените климатични промени. Същата тема вчера беше развита от новата малка звезда, детето, ученичката Грета Тунберг в Европейския парламент, която призова Европа, европейските депутати, всички да се паникьосат заради климатичните промени. Ето, виждате и събитието в Лондон, и онова, което е в Брюксел, именно е форсиране, екстремизъм, който трябва да ни внуши, че ние сме виновни заради климатичните промени и за липсата на действие. Как си представят липсата на действие или онова действие, което трябва да се направи? Всъщност, всичко възможно, което можеше да се направи в тая посока от Европейския съюз, беше направено. Бяха хвърлени над половин трилион долари в стимулирани субсидии на те наречените възобновяеми енергийни източници. Бяха въведени специални наказателни механизми за ограничаване на въглеродните емисии. И от тази гледна точка Европа по всички показатели, които са глобално регистрируеми, тя си изпълни своите задачи. И на този фон много важно да се спомене и предупреждението, което инвестиционните банки казват, че всъщност, ако по този начин и с тая тенденция се форсира климатичните промени, то изведнъж световната икономика ще загуби активи от над 20 трилиона долара. Ако не го разбирате, да ви го обясня по-обикновено. Ето, имате Марица Изток 1. Нейните активи се оценяваха доскоро поне на около 750-800 милиона лева. В същото време може да се спори по един или друг начин, но всъщност не става просто за лева, а за евро, но може да се спори, но при всички положения активите бяха в тая зона. Всъщност оценката се базира на прогнозата за бъдещи приходи на тази централа. Винаги е било така. И тъй като разходите, особено по емисионните квоти, стават все по-големи. При две години бяха около 100 милиона, сега са около 380 милиона. Т.е. абсолютно прогнозируемо, че в следващите една до две години разходите на централата ще скочат над активите, което пък означава, че тя ще стане несъстоятелна. И от една централа, която е тя била наше общо притежание с вас, защото е публична собственост, държавна, изведнъж изчезват едни 800 до 900 милиона долара. И какво става? Имаме други централи, които също трябва да плащат повече. И така от един примерно български енергиен холдинг, в чиято структура има най-различни енергийни предприятия. Активите от 15 милиона, 14-15 милиарда, пардон, които са в момента, изведнъж могат да изчезнат, да бъдат отписани и ние да загубим тези милиарди. В националния мащаб това ще бъдат много повече милиарди, които ще загубят. Но ето сега искат да ни паникьосат. Климатични промени. И аз питам, добре, да приемем всичките им екстремни искания и до 2030 година фактически забраним всяка въглеродна икономика. Всяка. Дали? Защото това е принципа. Паника. Ние се паникьосваме изведнъж, оплашени от това, което става в света с климатичните промени. Изхвърляме всичко. Първо. Това ще ни струва толкова много,
че дори няма да имаме ресурс да се борим с същите климатични промени на равнище, на което ние се борим сега. Защото като разстроите една система, тя след това не може да се възстанови. Второ, дори да приемем, че трябва да направим екстрени усилия, извънредни усилия, нещо ново, което винаги е свързано с това, едни пари да се преместват от нашия джоб в нечий чужд, всяка една политика на стресиране, на радикализация, която е по улицата на най-чистите и единствените континенти, които фактически спазват тая политика, това е Европейския съюз, включително Великобритания, а целият друг свят не се съобразява, е просто глупава. Защото глобалните равнища на емисии, глобалните показатели не зависят от това, ако ще ние да приемем най-радикалната програма и да се паникьосваме най-много. Нека госпожица Грета Тунберг, нета Extinction Rebellion да направят подобни прояви в Китай, в Русия, в Индия, напоследък и в Щатите има промяна, да направят и тогава нека на тяхното NGO равнище да убедят китайските власти, примерно, които са най-големите замърсители, Китай е най-големия замърсител, да си променят поведението и те да си паникьосат. Страхувам се, че реакцията на тези власти ще бъде доста, доста нелицеприятна за тях. Това е от мен. До утре.